Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Август месец, отпускарски сезон, лято е, приятели. Какво подходящо време от това да ви покажа днешната рецепта шоколадово парфе. Тук е място, приятели, да направим едно малко уточнение какво се разбира под думата парфе. Световен мащаб има две рецепти за парфе. Едната е тази, която аз ще ви покажа с френски произход, а другата е американска рецепта за десерт, който се поднася в чаша с гранола. След всичко казано от мен, нека да приемем към днешната рецепта шоколадово парфе. Пълен списък на всички продукти и точния грамаж ще намерите долу в описанието. В една купа добавям 150 грама жълтък. Ако се чудите 150 грама жълтък, колко броя жълтък са? Около 8-9 жълтъка. Добавям 150 грама захар, щипка сол и една чайна ложица ванилов екстракт. В случая използвам мой домашен ванилов екстракт. Рецепта за него ще намерите тук горе или долу в описанието. Разбъркам всичко да се смеси. Купата жълтъците прехвърлям върху тона. Предварително в касерола съм сложил вода да завира. Прехвърлям купата върху нея и на водна баня разбърквам, докато захарта първо се освои от жълтъците и жълтъците след това достигна температура от 60-65 градуса. Съветвам ви да разбърквате постоянно, за да не изготвите жълтъците. Също така ви съветвам да използвате термометър за тази рецепта, за да сте сигурни кога жълтъците се достигна температура от 60-65 градуса. След като захарта се разтопила и жълтъците се достигнали температура от над 60 градуса, спирам котлона, махам касеролата. Оставям жълтъците за момент настрани. Време е да се взема шоколада, който остави да се разтопява през това време в микроволновата. За тази рецепта използвам 130 грама черен шоколад с 70% какаово съдържание. Понеже повече пъти ме питате каква марка шоколад използвам, използвам Калебал. Разбъркам шоколада, за да се убедя, че няма останали парченца неразтопен шоколад. Добавям жълтъците към шоколада на тънка струйка и разбърквам. Като съответно хубаво е да добавите жълтъците на 2 или 3 пъти. Това е текстурата, която трябва да има и вашата смес. В купата на миксера съм сложил 380 грама течна сметана за разбиване от животински произход, която съответно ще разбия на меки връхчета. Това е текстурата, която аз търся на разбитата сметана. Разбитата сметана добавям на 3 пъти към шоколада и разбърквам. Забележи каква приятна, гладка текстура има това парфе. Уникално. В случая аз ще ползвам купа, която има капак. Разпределям хубаво сместа. Така подготвеното парфе прибирам във фризера за 6 часа или за през нощта. Време е да опитам този разкошен десерт. Кремообразен, адски шоколадов, просто разкошен десерт. Бон апетит! Мога да кажа едно, приятели, опитайте тази рецепта, няма да съжалявате. Накрая сме това прекрасно видео, как да си направим шоколадово парфе. Надявам се, както винаги, това видео да е било полезно и да сте научили нещо ново. Ако е така, приятели, много ще ме зарадвате, да харесате това видео, да оставите коментар долу в коментарна секция, и да споделите това видео с близки познати в социалните мрежи.
По този начин, с 1-2 клика, ми помагате изключително много, за което ви благодаря. Чао и нови срещи, приятели, и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас. Чао, чао! Аз ставам в прекрасната компания, това шоколадово парфе. Уникално.